Здравейте! Днеска сме втори епизод с Динамита Дит и ютубъра. Какво иска да направи Динамита Дит? Надявам се този път да не псува толкова. Добре, така. Аз съм на ръка. Тига лайк, бацка. Този. Ето вие. Така, днес ще направим смешния епизод, който в миналата игра не успяхме. Защото... Чакай, я спри. Спри, бе. Спри го, цепнем. Хуй, няма такова. Айде са. Гледай са. Стивай, това можеш ли го? Стивай. С кем? Леле, бати лаговата игра. Аз показвам, вземем против това да се слепявам. Това погледна не съм вижда. Спри, бе. И тук някой човек, гледай са. Мали. Get out the way. Get out the way. Bitch, get out the way. Абе, спри да кюраме някой, бе. Родело. Тук. Бе, ето, бе. Патара, спри, бе. Дай малко смях да направим тъйно и да ги убиеме. Моля? Да ги убиеме нещо. Аре, чакай. Бате, той е тук. Чакай, аз не мога. Оф, бати лага. Спивай, когато да се сърди. Аре, Не заспивай. газът е за два, ама... Уморено чехи. Стопа си го вижте. Стопа нас изгоната бахти полицайите, не мога. Бате, колата къде? Чакай, аз да живеем с кола. Тия полицаи ни гонят поне 100 минути. Какво ги направим, че се тъпи? Не заспивай, когато... Аре, спри! Дали го толкова го направи? Уху! Женски скин показва среди пръсти. Сприва! И аз искам... Това бата ме махна и тебе, Мали! Това не ме оцели. Дядай, Хабиби! Ти дума... Опа! Що мене, бе? То били съм. Да го духаш. Ти му убива, идиот! Гледа, че си се покал. Ма, че си гаден, бе. Къде се намирам? Доцка, жив ли си? Я готова. Чай, полиция не иска да ме гони. Това ще си мълча. Ще те викна на Ласин Съмтинг, искаш ли? Аре. Търгови на кафе, ако Некъв ме застрелят, дева. Трябва да намеря нещо да играем двамата, искаш ли? Да, аре, ама не само ние. И други хора играят. Аре, един дет мач, да играем с някакви. Не бе, дай ние двамата бе просто. Я чай, че някакви дама иска ме убият. Стига бе до тук. Не заспивай, когато Вало заби ми тази песен. Нека те уби, ха-ха-ха. Обикам, защо не мога карат. Уня са пияници. Сега ще вземем една кола и тук сега почвам да ме гани с видео. Бата, идвам. Бата иска някакъв инстругент с VS Rockets. Аре да направим един инстругент с VS Rockets. Моля? Да направим един инстругент VS Rockets. Аре. Ти имаш ли кола? Да, идвам. И то не е баш кола, ама нищо. Чай,
сега ще звъна на моят миндал да ходим за корумата. Айде. Ето стига не слуша моята майка си. Умри, бе, аре. Бати, ти сам си говориш, около тебе няма никой на картата. Аре, Вало! идеш. Идвам, чакай, стой! Аз съм камикадзе. Уху! Чакай са. I Уху! Ей! believe we can go this time. Секси пози, айде. Качили се. Виж какъв съм год. Аре, като копка са. Бип. Аз съм го маркирал на някъде сме. Чай сега звъним първо на моя смълда. Чай малко да увеличиме. Отсапа влизнай в интернет. Аре, стига. Аре. Така, добре. Вало, стига се удрил, бе. Не те чух. Стига се удрил! Става, кола. Така не е хубаво, защото той не се чува. Това да съм удрил, бе. Какво? Казваш нещо, спри да удриш. Абе, казвам тук на гледащите, ако има такива. Искаш ли едно състезание? Не искам. Аре, бе. Аре, бе. Да, мам. Уху! Прави да се състезание. Уау! Видя ли какво направих, бе? Я пак. Ама, засели се. Окей. Давай. Умрях. Дай да се гледам за някакви пари. Куче си, бе. Ти си като куче, нямаш нищо. Къде си? Дай газ. Дай пак да скоча. Искам да скоча. Скоча. Спортираме. Ето ме. Ей! Дай, засили се. Засили се, бе. Засили се, бе! Стига от тук, бе. Ти пияни си къси. Засили се, бе. Използвам читове. Чай, аз те засиля. Дай газ. Дай газ. Ти да ме оцели, бе, кривак. Дай пак. Аз ако се убия още един път и ако не имаш пари... Аз имам 13 000, бе, идиот. Дай пак. Че си много крив, бацка. Аз съм богат. 13 000. Уху! Видя ли? Наприх салто. Да. Добре, айде към Борис Монтал. Откъде? Колата работи ли още? Ари, как си се, бе? Как си се, мизерник? Тихо, бе. Качи ли се или? Качих се. Гледай как се кара. Чай, на свят. Аре, бе, Вало, къде караш по тротуарите на хората? Абе, ти ми не можеш Монтала, бе. На Гранд Стрит, бе. Сега правим тук Evolution. Така. Аз се чуем, бата, там някой от Гранд Стрит да не ме убива. Аз ще си майна. Ама не дей, стига са. Сега сме поне 2 на 1. Да, кола много дрифти, бе, бацка. Моля те на ме кил, бе. 2 на 1 сме за тебе.
Идвай при мен. Да, Не, аз ще дойда тук. Айде, ще играем едно състезание. Какъв съм готов. Сложи ли таблета? Не. Охо, гледай съм. Остана. Пока го му е. Сами аре едно състезание, бе. Абе, аре гледай си работата. Гости. Видите ми как е. Ще правим ли състезанието? Аз няма да участвам в това състезание. А? Няма да участвам. Къде изчезна? Аре. Какво? Къде изчезна? О, извиня. А ти ще лови, бе. Ма, не те видях! Ви ти беше ето тук и не се виждаше на картата. И аз дах само газ и то се оказа, че си пред мен. I'm sorry. Ти сега ще ми дойдеш и аз ще те убия. Ще се издедна. Идвай! Нали ще ме биеш, бе. Сега поне сме квит 2 на 2. Чао! Идвай, бе! Идвай! Съжалявам. Идвай, бе! Гледай си работата, бе. Ти се изчезна. Защо се махнеш? Какво? Не идвай да се убия, бе! Баре, бе, аре, сега сме квит поне. Аре, чао! Баре, ти си станал бежа. Абе, този клип колко му прави? 12 минути, 13. Добре, айде ще го спираме. Надявам се да ви е харесало. И чао от мен. И кажи чао пак. Чао! Чао.